приемате три стъпки към това как да изберем успешно своята професия. Защо? Защото при младите хора е много важно още в началото на своята кариера да изберете правилно пътят към нея, за да постигнете своят успех в своят живот. Приятели, има стъпки към успеха, но има и стъпки към успешната професия. Кои са най-важните три от тях? За да изберем правилно своето направление в живота и с това какво искаме да се занимаваме, как искаме да се развиваме, какво искаме да постигнем, ние трябва да си поставим няколко въпроса. Какво искаме да, какво целим с тази своя професия? Защо искаме да работим? Защо искаме да се занимаваме точно с тази дейност? Какво искаме да постигнем в нея? Защо по някакъв начин сме избрали точно нея? Вероятно, при по-младите от вас има много въпроси, които са достигнали различни направления. Едно от тях е коя професия да избера, приятели. За да изберете правилно своята професия, винаги имайте в предвид. Вашият потенциал няма граници. И това, което изберете, вие може да го постигнете. Няма човек, който се е начертал своя път към успеха и който да не може да го постигне. Аз съм сигурен, че вие сте едни от тях. Приятели, трите стъпки към успешната професия включват. Първо, на първо място, тази професия, която вие ще изберете и тази професия, която искате да постигнете, трябва да ви доставя удоволствие. Не избирайте работа или кариера или начин на живот, който не ви доставя удоволствие, защото това по никакъв начин няма да ви удовлетвори и в един момент вие ще престанете. А защо да спирате по средата на пътя, когато може да начертаете нов след неговия край, който е поставен до момента, приятели? Затова изберете тази кариера, която ще ви доставя удоволствие. Ако искате да бъдете адвокат, бъдете адвокат. Ако искате да бъдете счетоводител, направете всичко най-добро, за да бъдете счетоводител. Ако ви удовлетворява това да бъдете силен спортист, бъдете най-добрия спортист. Ако вашата мечта е да постигнете големи висоти в бизнеса, изберете предприемачеството. Ако сте се отдали на обществената дейност или всичко друго, което съществува на този свят, поставете началото. Най-важното е не някой друг да ви определя каква да е професията, която искате да работите, а вие самите да изберете нея, така че тя да ви достава удоволствие. Стъпка номер две. Стъпка номер две, приятели, е тази професия да ви развива като личности и да ви кара да се чувствате успешни. Не само да ви кара да се чувствате успешни, а тя наистина да ви прави успешни. А защо не след време вие самите да направите тази професия известна, популярна и успешна за много млади хора. Защото вие самите трябва да поправите пътя до там. Имало е много професии през вековете, които не са съществували. Но все някой ден някой е измислил нещо и е поставил началото. Първата стъпка към успешната професия. След това хиляди, милиони хора са работили тази професия. Защо? Защо вие да не бъдете и първите? Правете това, което ви харесва, приятели. Това, което ви доставя удоволствие. Това, което ви кара да се чувствате живи, успешни. Това, което ви кара да бъдете по-добри. И това, което ще променя света около вас. Независимо какво изберете, не забравяйте. Втората стъпка. Тази професия трябва да ви развива вас като личности и да ви прави успешни. Не вие да развивате само някой друг, да развива самите вас. Вие сте успешните, вие ще дадете примера за следващите след вас. Приятели, за да бъде една професия успешна за вас и да ви доставя удоволствие, да печелите от нея, да се развивате, да се чувствате още по-добри, тази професия, тази кариера трябва да ви прави значими в обществото, в работата, в фирмата, в отбора, който сте избрали, в институцията, но освен да бъдете значими, трябва да бъдете удовлетворени и да развива вашия потенциал, без да ви поставя граници. Не избирайте само неща, които се търсят в момента. Не избирайте тази професия, която ви казват, че е хубава. Тази професия, която обаче ви не усещате със сърцето си. Може би вие се мечтаете да работите нещо, при което много хора ще ви кажат: добре, ама това в момента не е актуално, това в момента не е за теб. Естествено, че трябва да се съобразите с пазара, трябва да се съобразите с това дали ще може да реализирате. Но винаги има
някаква средна черта, около която трябва да се движите. Защото не може заради условията да погазите вашите мечти. Работете това, което ви харесва. Тръгвайте от начало и вървете нагоре. Няма начин да не достигнете до края. Всеки човек, който е уверен в себе си, постига успехите си. Приятели, Национално сдружение Младежки глас е организирало стотици обучения за младите хора в цялата страна на тази тема за кариерното ориентиране, на темите за младежко предприемачество, на темите как да развием себе си, как да развием своя експертен потенциал. Реализирали сме стотици обучения и по конкретни професии. И винаги съм виждал, заедно с моят екип, в тези млади хора един жар. Тези всички наши участници, това са хиляди млади хора, които са дошли с желание да се развиват. Те са дошли с намерението да постигнат своите мечти. Бъдете и вие един от тях. Трябва просто да постигнете мечтите си, приятели. Трите стъпки към избора на успешна професия понякога минават през много препятствия. Но трябва да помните, когато направите своя избор за това, кой искаш да бъдеш ти в своята кариера, не забравяйте, че трябва да направите избор. Кой трябва да бъдеш ти в обществото? Трябва да бъдеш някой. Всеки един от вас има потенциала, приятели, да бъде не някой, а нещо, а личност. И всеки един от вас, приятели, може да постигне успеха в своята професия, в своята кариера, ако се отдава всеки ден, работи по 24 часа на ден в началото, не се спира пред нито една трудност, за да може да постигне своят успех. Не забравяйте, приятели. Национално сдружение Младежки глас винаги може да ви съдейства за вашето ориентиране в обществото, във вашата професия, във вашата кариера, във вашия живот, защото не трябва да забравяме, че само небето ни е граница, приятели. Но винаги има хора, които могат да застанат до вас и да ви помогнат. Аз и моят екип в цялата страна, екипът Национално сдружение Младежки глас, хората, които работят в организацията за вашето развитие, могат да ви бъдат полезни. И сме винаги до вас, приятели. Но не забравяйте, когато правите своя избор за успешната професия, за успешната кариера, следвайте първо умът си и своите мечти. Защото мечтите ще ви докарат там, където искате да бъдете, приятели. Само небето ни е граница.